Сами, имаш ли сополи? Нямам. А къде са ти сополите? Много. Сами, искаш ли да ходим в парка? Не. Искаш ли да ходим в болницата? Не. А искаш ли да ходим в клиниката? Честит рожден ден! Идеята се зароди бавно, така не беше еднозначно и едномоментно решение. Имах една специализация 2005 година в САЩ. Тя показа, че всъщност може да има едно по-различен поглед към детското здравеопазване. Голяма част от процедурите, диагностично-лечебни при деца, да бъдат изнесени в амбулаторни условия. И всъщност лека по лека се появи идеята, след това се появи мястото, на което можехме да реализираме тази идея, а именно мястото на Чавдар Мутафов 25. Има точно определен момент, в който решихме да направим това място. Това беше октомври месец 2011 в Пловдив. Тогава взехме решение, че ще го направим. Дефинирахме ролите и започнахме проекта. Всичко, което е необходимо за един преглед, т.е. тук ни се намира целият сет за прегледа, информационната система, допълнителни апарати, ако са необходими, кърмачески ръстомери, кантари, така че да бъдат в приятна обстановка. Доктор Велева, как е настроението? Работно. Заряда, с който започнахме на първото място, беше действително запомняш се, трепета за първия пациент, първата отворена врата. Никога няма да го забравя. Разбира се, в началото нямахме такива технологични възможности, всичко се случваше по телефона, записванията ни бяха в хартиен вид, но всичко беше с много голяма емоция и желание, за да може да потръгнат нещата. И режима ни на работа беше само дневен. В този дневен режим имахме съответно така доста асиметрично натоварване, т.е. моменти, в които имахме доста повече пациенти, моменти, в които нямахме работа, но постепенно работата се увеличаваше и увеличаваше. 2015 година създадахме груповата практика, която допълнително натовари работата ни като кабинет и като работно време. И затова решихме, че всъщност този 12-часов режим на работа в един момент просто няма да стигне и се изчерпа като възможност времева. 24 часа да е светната лампата и да има кой да посрещне хората е сериозно усилие. Усилие, в което няма значение какво е времето, дали сме здрави, дали сме болни, ние сме налични. Един единствен ден на 27 септември 2022, което беше 10 годишнината ни, беше затворена клиниката за по-малко от 12 часа. Взехме решение от октомври месец 2016 да работим 24 часа и от тогава до сега, и се надяваме и за бъдеще, да бъде в същия вид. Това, което мога да кажа за екипа на Първа детска консултативна клиника е, че наистина смело мога да заявя, че няма по-добър екип на територията на София и на цяла България. Всеки ден, когато пристъпвам в хода на това място, си давам сметка, че няма по-добри педиатри в София и в страната, не защото другите колеги са по-малко стойностни, а защото ние действително сме свикнали да работим в екип, да се допитваме за всеки случай помежду си, да бъдем изключително етични, много морални в отношенията си с нашите пациенти и да наричаме нещата с истинските имена. Радостна съм, че имаме и много млади колеги. Много хора придобиха специалност по детски болести при нас, както и втора специалност. И в този смисъл аз виждам наистина
нашите последователи, мога да кажа, че има една приемственост през 5-10 годишен период, което силно ме радва, защото ние рано или късно ще се изтощим и няма да можем в този обем и устрем да продължим да работим. С младите колеги създадахме една организация, която е Педиатри за бъдеще, с идея да обучаваме пък нови колеги, специализанти по детски болести, по обща медицина. Така че имаме много нови проекти и желания за развитие. Вярвам, че това ще бъде постижимо. Сестрите ни са също изключително умели и адаптивни и с възможност да работят с малки деца. Така, област, в която голяма част от сестрите избягват да работят. Така че сме горди отново, пак казвам, в нашия екип. Екипът е голям. Инвестираме в много хора. Инвестираме в млади лекари в първичната помощ, семейни лекари. Инвестираме в хора, които да са последователи в АГ-частта. Имаме доста хора, които смятаме, че бихме могли да оставим след себе си, които да продължат това, което правим. Благодаря за търпението. Всеки път, когато съм отлагал нещо, защото ме е страх от него, и също така благодаря за помощта, която оказахте и на мен, и на семейството ми. Честит рожден ден! Да ви върви по вода и да получавате всички средства, които имате нужда. Ето как неусетно се изнизаха 10 години и тези деца се превърнаха в големи хора. Честит рожден ден на целия екип и на клиниката и от нас и весел празник! Пътя, който сме поели за обслужване на децата и на техните семейства е правилният път. Т.е. това е пътя, който би трябвало да включва наистина една първична и специализирана помощ и за деца, и за възрастни в посока пак на 24-часова услуга. Съзнаваме това. Грижата за цялото семейство е най-важното. Когато започнахме да се грижим за децата 24 часа, установихме, че нуждата на семейството е доста повече. Затова инвестирахме доста усилия в женско здраве, в домашна грижа. Успоредно с това най-възрастният ни пациент е на 107 години. Миналата година през женската ни консултация са минали над 1000 деца са родени. Така че определено грижим се за цялото семейство. За тези близо 11 години вече имаме почти 100 000 уникални пациенти, които са минали през първа детска консултативна клиника, което е наистина един своеобразен рекорд. Преди да ги проверим, аз имах така една заблуда, че са доста по-малка бройка, но действително се оказва, че имаме много деца. Всичко, което е необходимо за една бърза реакция. И тук ни е калинката, тъй като децата казват, че като взимаме кръв, всъщност взимаме калинки от пръстчето. Така че калинката ни е символ на това. Това, за което мечтая, е това място да остане след нас. Да остане енергията и да има кой да го наследи и да продължи нататък. Аз мечтая да съхраним качеството, нивото, което имаме, отношението. И моята мечта е да има множество такива места, по-малки, в различни градове на България, според техните нужди, разбира се, и популация, но много бих се радвала, ако това нещо наистина се случи в дните. Честит рожден ден! Първа детска клиника! Поздрави от Косито за доктор Мустакова! Благодаря! Благодаря, че грижите за нашето здраве!